възстановяване на данъци от работа в чужбина. Моля, имайте предвид, че за да гарантираме качеството на предлаганите услуги и сигурността на вашите данни, разговорът може да се записва. Ако не сте съгласни с това, моля, посетете сайта ни на www.euro-tax.bg. Ако искате да използвате нашите услуги, изберете едно. Запомнете, вие сте първи по ред. Моля, изчакайте за връзка с консултант. Евротайс.бг и Юлиана Саначка Юсрейсо. Ало. Ало, добър ден, казвам се Евтим Райчев Михалев. Чувам ли се? Да, става една година и няколко месеца подадах документите при вас, изпратиха ми всичко, трябваше да си получа парите. Какво става, госпожо, с моите пари? Този телефон ли сте регистрират? Не, с един друг телефонен номер. Може ли да се каже ЕГН-то, че не мога да се намеря телефонния номер? Или и трите имена? Може, да, спешете ЕГН. ЕГН 94 08. Ай, че не си го знаем на Изус. Къде останахме, на 08 ли? Да. 16 06 Да? 86. 86. Евтим Михалев, да. Намерих ви. Наистина. Така, виждам, че ви се обработват Германия 22 и 23, нали така? Така, 22 година. С колежка виждах, ще разговарял. Кога последно, госпожо, от кога документите преди са дошля с хората от Германия, говорихме, лъжите хората от Германия, парите са ви преведени и не ми ги превеждате. Документите са при мен по имейл, всичко е изпратено. Защо го правите, госпожо? Чакайте малко. Чакам. Опитвам се да видя какво сте говорил с колегите. Да, какво е съсуд, да. Направихме запитване. Февруари месец. Аз виждам, че февруари месец има направено запитване. След това вие доста се комуникирал с колегите. Изпращал сте писма към нас. Защото от Германия ми изпратиха, аз с тях говорих, хората викат, парите са ви преведени и да. Слушайте сега, моля ви, значи от Германия са ви пратили писмо. Те ви означава, че бе да се превели пари. Аз с тях говорих, бе, госпожа, аз имам запис, аз с тях говорих. Едно, че те ми изпратиха документите, аз имам записаните, аз с тях говорих, бе, госпожо, че парите са преведени при вас. Остави документите, те ми изпратиха да видя в коя дата и тако и говорих с тях, имам записки. Да. Добре, ще предам сега на колегите. Госпожо, с тия пари, ти и твоите колеги свещи да си купите, госпожо. Свещи да си купите. Я вас ще въпусна сега в YouTube ще въпусна. Една година и колко мамотът и лъжите, че немците не са ви дали парите. Имам с немците записано, кога съм говорил, защо ми викат пани се адвокат и ги съди. Добре, на и той е телефонен номер. Да, госпожо, да видим кога. Оставите, става един месец. Не имейл ми изпращате нищо. Взехте парите ви е добре, нали? Даже ги забравихте. Ама тия пари за вие и вашите... Не сте взели. Добре, госпожо, нали ви казах? За свещи. Щом не сте ги взели?